Здравейте хора, аз съм Ники МБГ и днеска с мене. Така, много отклоняш. Последно щупих си таблета, купувах си нов, не си върнах акаунта, не говорих с Ники, чак сега се върнах акаунта. И му се падна Graveyard от причеста. Отново аз излъпих, а Ники е нов. И сега ще играем Clan Battle Chess и сигурно вечерта ще го отваряме. Давай. Пращай. Давай. Аз съм там. Давай. Ай, пращай. Аз сега е това, край ви Clash Royale. Ма ще обърна сега внимание на Clash Royale. Ето неговия дек. Аз също да бъй. Пусни лава. Ако не се чувам много. Пусни лава хант. Защото ми са попрезаха слушалки. Вида на убийте е. Там си и вярта ми. Да. И сега гледаш и как ги убиваме. Ти беше много по-трудно да направи. След и вярта много зле. Добре, аз пускам. Как гони? Само да кажа. Какво? Бъдете и слушайте. Новата песен на Скандал. Мафия. По-говоря, че ни вземе товара. Може в толкова се прецакаха. Опасен ли си? Няма да ни вземат. Танки. Къде го отнеме? Къде го отнеме? Той модния начин. Слава акаунт. Много искам милион. Да откривам база, че съм никой не се е падал нещо. Къв много. На мен изобщо ми се е падало нещо хубаво. Много искам милион, ако се пади милион, ще умра да се радвам. Не искам и щастлива ден, не искаш да го отворя. Бихме. Вземам ги, ако не ги вземам на приятел. И това е първата и сега аз гласувам. Аз ще такова ще направя клипа и ще сложа музика. Вместо секулата, защото не се чуваше добре посред някои от нещата в клипа. И така, следващото.